няма как да стане. ВиК, вършат се работа. Той гледал само отдолу. Горе не го интересува. Вършил си работа от ВиК. Много си вършат работа. Ето сега лампата пак пада. ВиК си вършат работа. Добре, че са ти. ВиК си вършат работа. Пораженията след ВиК. Не, той тебе иска да се. Пораженията след ВиК. Перфектно.